Знаете и сами, плачевно е състоянието на някои лечебни заведения. Каква е позицията на Министерството на здравеопазването, ще разберем в следващите минути. Преди това обаче припомняме ви част от репортажа на Гергана Христева. Отделението по гастроентерология на Пета градска болница в столицата с пациенти от цяла България плаче за ремонт. Доктор Гергина Стоянова с 30 годишен стаж, сега началник на отделението, разказва. Ситуацията след 30 години, през които години не винаги е било такова тежко положението. Това е елитна клиника. Вече повече от 20 години не се чува думата ремонт. Отделението е в плачевно състояние. Iată-l pe Chris Isaac la începutul orei 13. A cântat Only the Lonely. Mai devreme am ascultat Pochita Fe cu Ana Gabriel și Josephine, semnat Chris Ria. Le urmează Joe Dolan cu refrenul Next to You, Mario Amici și Georgia în duet pentru cântecul Chegocia Sei, trupa Lighthouse Family și Lovin' Every Minute, Steinar Albrighton cu piesa Till I Met You, Pepe Aguilar cu titlul Me Estoy Acostumbrando a Ti, Gordon cu refrenul I'm Never Gonna Stop Loving You și Emmy Grant cu succesul I Will Remember You. Îl ascultăm pe Bob Marley cu binecunoscutul Is This Love. Trupa Cars revine în atenție cu succesul de la jumătatea anilor 80, I'm Not The One, iar Isabel Pantoja și Annie Schilder încheie. Semnează cântecele Así No Se Juega Al Amor și You're The Everything. Deocamdată însă ne ține companie Marie-Hélène Tiber. Cântă Être Femme. Din partea Onei Tudor, audiție plăcută și o zi frumoasă pe mai departe, împreună cu noi. Être femme, c'est être belle, lorsque brille en nous l'étincelle, au coin des cieux. Ползването за ремонт и реновация не са държавна помощ към кубещо предприятие. Това е за мен повече от абсурдно. Нашите нужди са доста сериозни от технологична реновация. През годините в този аспект никога не е мислено. Точно заради това директорът на спешната болница поставя на първо място апаратурата и кадровата обезпеченост. Апаратурна реновация е извършена там, за където са намерени пари. По-скоро хаотично и на пресеколки, отколкото нещо планирано с мисъл за в бъдеще. Най-старата болница и една от най-големите в страната, Александровска, е успяла да ремонтира клиниките си със силна държавна подкрепа. Директорът, доцент Костадин Ангелов.